Откривам този урок по бар. Урок по бар номер 77 е за смъртно. Ще видите как се прави смъртно. Но първо трябва да разгреем, защото упражнението е много трудно. Както знаете, смъртното е с надолу главата. Затова разгрявката ще включи да сме с надолу главата и да вдигнем нивата на адреналин така доста високо. Но първо референция номер 7 да направим. И отиваме да разгряваме. Продължаваме с тичането към разгрявката. Дидо случайно прави стойка. Загряхме, време е да потренираме. Чао! След като разгряхме, нека да видим самото упражнение смъртно. Така, видяхте, че е доста опасно, това не го практикувайте у вас, но не само у вас, никъде, не го правете никъде. Така, това беше от нас бар. Трябваше да правиш така. В случай, че сте направили предишният урок по бар, въпреки че ви казах да не го правите никъде и сте оживели, сега ще ви покажа как може да надградите своята тренировка. Затова урок по бар номер 42 е за кофи. Но първо референция номер 7. Така, отивате да правите кофе. Хващате брустовете и се издигате горе. От тук най-обикновената кофа слизате надолу и се качвате горе. И така правите до захлас. Но сега ще ви покажем по-трудната версия на кофите и тя ще бъде демонстрирана от моят другар от Русия, Дидо. Он е грамотен. Референции. Сет. Это русский кофе. След този лек фейл ще ви демонстрираме бар версията на нещата, която ще ви показана от Ясо. И нека да заповяда Ясо. И сега, референция към ония урок с тениската. Трябва да направим 10 повторения от упражнението. Той изглежда така. Едно. Сега, за да довършите серията, трябва да направите още 9 такива. Директно включване от студиото на Бар ТВ. Имаме много важна информация за вас. Поради високия зрителски интерес, решихме да направим нещо специално за вас, феновете на уроци по бар. А това ще бъде именно един ексклузивен епизод на уроци по бар, в който всеки, който желае, може да вземе участие като отговори на най-често задавания въпрос. Кой е вашият любим урок по бар? За целта ни пишете на Facebook страницата на Хаваеца. Толкова ли е лесно? Да. А то не им ли казваме малко отрано? Да, наистина малко отрано, но ние така ви даваме време да прегледате абсолютно всички епизоди до момента, да си изберете кой е вашият любим урок. А този специален експлозивен епизод ще бъде излъчен на края на сезона на уроци по бар.
Да, и това няма да е никак лесна задача. Не знам за вас, но аз самия още не съм решил кой е моят най-любим урок по бар. Да, и на мен ми е малко трудно да реша. Имайки напред, какво предстои за напред? Трябва да направим... Тони, чакай малко. Нека го оставим като изненада за нашите почитатели. Да. Сами разберете се за какво става въпрос, като се абонирате за нашия канал в YouTube. И естествено, страницата ни на бар във Facebook. Да. Абе, ясно, не сме тренирали от цели 47 минути. Стана ли време? Да. Добре, ние заминаваме да тренираме, а вие... Също! Он сцепил своя глава. Тъй! Сега. Тук се разбие да видиш добре. Не. Кажи сега репликата. Фак! Не, кажи другата реплика сега. Окей. Айде да такова. Приключи ли се разговор? На помпата за видео, това е такова. Защото иначе не на помпа не излиза пред камера човек.